Вярата и се роди в нашите сърца. Дойде на света. Дойде на нашите Я поле дайте дой. Днес Спасител се роди, Бога прати на земята, за да бъде по-добри, хората да станат братя, на сина на Городек, Богородица се свежда, както моята майка мен, да собич и надежда. Чувам ангелския глас, днес е свято тържество, Бог Христос дойде сред нас, днес е Рождество. На небесата, птици да пеят просто дори, днес е 1 юни, празник на децата, слънцето поляко нека да гори, голубцето бяло в слените зони, Господът се глуши да не го е страх, нека той да слуша само песента, нека не да носи детския ни смях. Небето е съвършеното място, което Бог приготвя за последователите на Исус. Те ще живеят там с Него след като умрат. Амин! Един ден Спасител се роди. Бог го прати на земята, за да бъдем по-добри. Хората да станат братя. Амин!
Рождество, днес Спасител се роди, Бог го прати над земята, за да бъдем по-добри, хората да станат братя. Днес Спасител се роди, Бог го изпрати на земята, за да бъдем по-добри, хората да станем братя, през Синът нероден. Амин. Значи рагили. Световете на любовта. И сега ще прочета от Есидия. И циганта от корените му ще носи плод и духът Господен ще умре на него, духът на мъдрост и разум, духът на съвет и на сила. Амин! И ти Бетлеем, земя, но Юдова, никак не си най-малка между юдовите началства, защото те ще произведе вожд, който ще бъде пасен на моя народ Израил. Амин! Духът там дойде, духът той дойде в храма и когато родителите внесоха младенеца, Исус застроя за него по обичай на закон. Днес роди Мария Исус в нашите сърца. Тази нощ се роди дете цар Исус. Амин! Последния като пастор. Научи ме, Господи, да свършиха на дните ми. Научи ме, Господи, да свършиха ми за числото на дните ми. Какво е? Дай ми да знаеш колко съм кратковременен. Ето, направил се дните ми, като седя и годността ми и като нищо пред себе. Наистина, всеки човек, колкото яко да стои, е само луд. Наистина, всеки човек обикаля като сянка, направо се лута, трупа за кровища и не знае кой ще ги пребере. И сега, Господи, какво чакам? Надеждата ми е сили. Амин! Şekerali родителите. Ама чего родителите сте? Елена, нека да подчерпат децата първо са бобонци, он е вчера. Първо децата да са черни. А стара това разрушите, тя Кога герли моли спавеш? Микина. Айде да прави от
Ako ni stigne nakupja mora majka, mora udisata česti. Maren smo donele, nasu višo. Masu me letele pojajte.